Бъдете внимателни. Разберете предупреждението на Бога към човечеството и се покайте без забавяне. Пандемията се разпространява, земетресенията са чести, световната ситуация е нестабилна и Трета световна война може да избухне по всяко време. Дали това е предупреждение от Бога? Книгата на Йона записва, че злото на Ниневия достигнало до Бога и Господ изпратил Йона да обяви: още 40 дни и Ниневия ще бъде унищожена. Йона 3:4. Царят на Ниневия повел народа да се покае заедно с него, облечени в чували и с пепел, обръщайки се от злите си дела, и те получили милост от Бога, спасени от бедствието. Великото велико нещастие вече е започнало и само тези, които искрено се покайват, могат да избегнат бедствието и да бъдат спасени от Бога. Как можем да последваме примера на народа на Ниневия и да се покаем пред Господа, за да избегнем предстоящите бедствия? Искате ли да разберете отговора? С искрено сърце ви каним да се присъедините към нашата група за изучаване на Библията и да откриете пътя на истинското покаяние.